105 души измериха кръвната си захар, 99 кръвното налягане, а 42-ма изследваха слуха си, информира Пенка Яламова, председател на Дружество Диабет. Тя коментира, че доста висок брой хора, 47 от общо 105, са с много високи показатели на кръвната захар, което е тревожна цифра. На някои от най-нуждаещите се от тях са раздадени безплатни глюкомери за измерване на кръвната захар. По повод на Световния ден за борба с диабета, 14 ноември, в клуба на Дружество Диабет бе проведен безплатен скрининг с изследване на кръвната захар, кръвното налягане и на слуха на членове от пенсионерските клубове в Стара Загора. Световният ден за борба с диабета се отбелязва всяка година на 14 ноември по решение на Международната диабетна федерация и Световната здравна организация в отговор на нарастващата тревога за бъдещето на милиони хора, страдащи от заболяването. По данни от 2013 година на Международната диабетна федерация, с захарен диабет в България живеят 577 000 души, като 427 000 са с диагностицирано заболяване, а 150 000 имат диабет, но не знаят за това и следователно не се лекуват. Това е 9,6% от възрастното население. През 2005 година честотата е била по-малка – 8,4%, а прогнозата за 2030 година е увеличаване до 10,9%.